И здравейте хора, днес аз съм оператора на Коко. Сега той ще бие 5 фала от центъра на игрището. Да видим колко ще успее да вкара и ще се видим след малко. Обаче хора, решихме да не точно центъра, да бие малко по-напред. Така че, айде да гледаме. Гол! Ще се видим след малко. И ето втората доспа. Така, 3, 2, 1. Фа! Няма гол. Ще се видим след малко. И ето четвъртата доспа. Не, третата доспа. Гол! Почти беше в скобата. И ето четвъртата доспа. 3, 2, 1. Гол! И ето петата доспа. 3, 2, 1. Роналдо! Гол! Ще се видим в другата.